Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим как се справят българите в Молдова в условия на COVID-19, държавата, където още не е доставена нито една ваксина. Ще разберете и как ще се проведе отложения за тази година конкурс Евровизия, след като и тя започна доста необичайно. Преди това, вижте другите водещи теми от деня, събрани от Амилия Запартова. Великобритания започва изпитания на комбинация от ваксините на AstraZeneca и Pfizer. Заместникът на главния санитарен лекар обяви, че това е свързано с опасенията за недостиг на ваксини. За целта британските експерти ще използват група от 800 доброволци на възраст над 50 години. Ваксините работят по различен начин и могат да стимулират отделни части на имунната система. Ваксинацията на населението в Обединеното кралство започна на 8 декември миналата година. За сега се имунизират медицински работници, хора над 65 години и хора в лошо здравословно състояние. Стракане на посуда и с автомобилни клаксони хората в най-големия миянмарски град Янгон протестираха срещу извършения военен преврат. По нареждане на новите власти в страната, доставчиците на интернет започнаха да блокират достъпа до различни услуги на компанията Facebook. Обяснението е, че се разпространява невярна информация. Блокирането ще остане до 7 февруари. В столицата на Айпидо се събраха привърженици на военните, които смятат, че е имало нередности и измами по време на изборите през ноември. Великобритания осъди обвиненията срещу лидерката Аун Сан Су Чи и призова към освобождаването й. Съветът за сигурност на ООН обсъжда възможността за обща позиция. Северен поток 2 и втората линия на Турски поток са предназначени да засилят натиска, който Русия оказва върху нашите съюзници и партньори и да подкопават трансатлантическата сигурност, каза говорителят на Държавния департамент Нед Прайс. Той не изключи възможността за налагане на санкции. Не мисля, че можем да бъдем по-ясни. Тази сделка е лоша. Президентът Байдън го каза. Ще наблюдаваме работата по завършването или сертифицирането на тръбата. И ако това се случи, ще решим дали налагането на санкции е приложимо. Нека да е ясно, че санкциите са само един от важните инструменти тук. И ние ще работим с съюзниците и партньорите ни, за да подсилим европейската енергийна сигурност и да се предпазим от хищническо поведение, включително и от това на Русия. Силни ветрове разгарят горски пожар, който е извън контрол в западната част на Австралия. Бедствието е на около 50 км североизточно от най-големия град в района – Пърт. Унищожени са най-малко 81 къщи. Властите обявиха, че опасността за живота и имуществото на хората далеч не е свършила. В сила са предупреждения за извънредно положение. С огнената стихия се борят над 250 пожарникари и няколко специализирани самолета. И една тема, която следим в развитие в Москва, на двудневно посещение пристигна върховния представител на Европейския съвет за външна политика и сигурност Жозеп Борел. Според официалните източници срещата е за стратегическа дискусия по отношенията между Европейския съюз и Русия. Някои източници смятат, че случаят Навални също е вероятна причина за посещението. Вижте още по темата. Случаят Навални се очаква да бъде основният акцент по време на визитата. Вчера вечерта в Твитър Борел повтори позицията на Европейския съюз по отношение на присъдата на най-яркия критик на президента Владимир Путин. Той написа, че тя е неприемлива, политически мотивирана и противоречаща на международните задължения на Русия в областта на човешките права. Среща между Борел и министъра на външните работи на Русия Сергей Лавров е планирана за утре сутрин. Експерти и политолози нямат високи очаквания за посещението, но го приемат като възможност за на ситуацията на живо. По-късно днес говорителят на Външно министерство Мария Захарова ще даде пресконференция, на която вероятно ще даде повече подробности. Пред руски медии тя вече заяви, че министерството няма да се занимава с организацията на потенциална среща между Борел и Навални. Иранската ядрена сделка, пандемията и Украина са сред темите, които ще се обсъждат в Москва. А пред този център за задържане в московско предградие се извиха дълги опашки. Близки приятели на арестувани по време на протестите в подкрепа на Навални се опитват да им предадат лични вещи и хранителни продукти. Само в деня на обявяването на ефективната присъда на опозиционера бяха задържани близо 800 души в Москва. Втори ден идваме тук и се опитвам да му предам поне някакви лични вещи. В списъка има 150 души. За 20 минути пускат един човек.
По данни на местни медии, местата за временно задържане са припълнени, а близките на арестантите понякога с дни не знаят къде точно са те. От началото на масовите протести в подкрепа на Алексей Навални общо са задържани около 9000 души. Преди дни британският вестник Guardian алармира, че в Молдова нито един човек до сега не е бил вакциниран срещу COVID-19 и че здравната система е претоварена и неспособна да се срещне с предизвикателството. Какво се случва в държавата, в която живее значително българско малцинство между 60 и 100 хиляди души, ще разберем сега от пряката ни линия с колегата Оля Кьосах. Здравейте! Кажете ни първо, как изглежда ситуацията в държавата в момента? Наистина ли вакциниране не е започнало? И кога се очаква да се случи това? Повечето европейски страни вакцинираха здравните си работници. Действително, Молдова, вакцинирането още не е започнало. Според информацията на нашите власти, първите партиди на вакцината трябва да дойдат в Молдова едва в средата на февруари и чак след това, ако стане, нали, ще започне вакцинирането първо на работниците, които работят в медицинската сфера. За сега ние обществеността знаем, че за Молдова трябва да дойдат 24 хиляди този от производителя Pfizer и около 250 хиляди от друг производител AstraZeneca. Тоест, за сега става въпрос само за обещания. Нали? След две седмици ситуацията ще се проясни, ще дойдат или не, защото имаше обещания на предишния президент на Молдова, че първо в Молдова ще дойде руската вакцина Спутник 5, но след изборите нещата се промениха, на власт дойде друг президент и така сега сме в някакво неясно положение. Разбирам, а като цяло как се отнасят в държавата към епидемията? Спазват ли хората мерките? Строги ли са? Какво е отношението? Ми искам да ви кажа, че сега отношението на хората е доста по-спокойно, особено сравнявайки с началото на епидемията, когато в Молдова беше пълен локдаун, нищо не работеше, всичкото беше затворено, не работеше нито градския транспорт, минимално движение по улиците. И това продължаваше около месец, нали? И икономиката практически не издържа и настъпи релаксация, нали? Властите разбрах, че така няма да върви. И от тогава беше около почти повече от половина година. Доста, т.е. нямаме много големи ограничения. Единственото сериозно ограничение това заведения, ресторантите, например, но не работят след 10 часа вечерта. Разбирам. Кажете ни, споменахме вече, че живеят много голям брой българи и хора от български произход между 60 и 100 хиляди души. Вие сте и ангажиран с тази кауза. Как живеят те при тези условия? Знам, че в момента има и доста сериозни икономически трудности, предизвикани от тази коронавирус криза. Българското малцинство Молдова точно е предимно в южните региони на Молдова. И сега там ситуацията с тази зараза е по-сериозна. Ето, появи информация, че Тараклийски район, там където компактно живеят българите, е на първо место сред заразените. На 100 души за миналата седмица, 56 сега са в районната болница, 8 в тежко състояние. Така че районните власти, които са българи, нали, председателя на района, кмета на най-големия град Тараклия и той български происход, взимат сериозни мерки точно там, в Тараклия, в района, въведени строги ограничителни мерки, дори е забранена църковните служби са забранени до 14 февруари.
че хората се надяват, че нали, с тези драстични мерки някакси ще намалят броя на болни хора, защото ситуацията някакси там точно при нас излиза извън контрола, това не е добре. Вие споменахте, че вече има нов президент. Става въпрос за Майя Санду, която не крие своето по-прозападно отношение в сравнение със своя предшественик. Усеща ли се по нещо промяната на върха в държавата, която имаше традиционни проблеми с корупция, с дългове към световните финансови институции? Слабо разбрах въпроса ви заради връзката. Дали, каква е промяната? Каква е промяната след идването на власт на новия президент, който има прозападно отношение? Много рано да се говори за разликите, нали, защото мина само един месец. При нас случай ето какво нещо. Тази епидемиологична криза съвпадна с политическа криза, защото дойде на власт нов президент с явно про-западна ориентация, смени предишния, който беше повече про-руски. Но проблема е в това, че Молдова е главно парламентарна република и сега ние в Молдова нямаме явно изразено парламентарно мнозинство. Е просто за да разберете абсурда на тази политическа криза, ще ви дам един пример. Ето новия президент издигна кандидат за министър-председател, но партията, която представлява президента, нали, отказа да подкрепи кандидата, който е издигнат от също тази партия. Тоест ние сме, мисля, че Кремлянството и ние ще влезнем в предсрочни парламентарни избори и сега е ситуация така много крепка. Да. Тоест, той е тотален кризис. Разбирам, да, очевидно това е един дълъг процес, който ще наблюдаваме с внимание. Благодаря ви, до нови срещи. Пандемията от коронавирус още веднъж ни напомни за връзката между нашето здраве и храната, която консумираме. Все повече хора искат храните, които потребяват, да са пресни и произведени по устойчив начин. Европейската комисия представи миналата година стратегия, наречена от фермата до трапезата, която е част от зеления пакт на Брюксел. Днес евродепутатите от Комисията по околната среда, общественото здраве и безопасност на храните обсъдиха заедно с земеделски производители, експерти и учени европейската политика в областта на храните. Ще консумираме ли по-качествени продукти в бъдеще, произведени без да вредят на природата? Вижте в материала на Десислава Апостолова. За модерния човек храната е не просто необходимост и стока, а и най-тясна връзка с природата, кулинарно наследство и дори основно човешко право. Стратегията от фермата до трапезата, която е част от Зеления пакт, цели храната ни да стане по-безопасна, по-качествена и произведена с минимално въздействие върху природата. Според евродепутатите, стратегията е важна част от зеления преход. Ние гледаме на стратегията от фермата до трапезата като съществена стъпка към промяна. Трябва да променим и законодателната рамка, за да направим нашата хранителна система по-устойчива и екологична. Трябва ни цялостен и зелен подход към производството и потреблението на храна, които са в интерес на нашата планета. В момента около 30% от всички парникови газове в Евросъюза идват от производството на храни, като 10% са газовете, които се отделят от дейностите в селското стопанство, а останалите 20% са от производството на суровини, опаковки, транспорт и съхранение на храните. Според евродепутатите, голяма част от парниковите газове могат да се съкратят, ако се стимулират производствата на биоенергия и биогаз от отпадъци и остатъци. Една от основните цели на стратегията от фермата до трапезата е намаляването на химическите пестициди с 50% до 2030 година. До 10 години 25% от земеделската земя трябва да бъде обработвана по правилата на биологичното земеделие и да се увеличат биологичните аквакултури.
Стратегията от фермата до трапезата би могла да е много важна по отношение на намаляване на пестицидите, но ние трябва да направим така, че фермерите да ни подкрепят, за да застанат на наша страна. Само с тяхна подкрепа стратегията може да бъде успешна. Евродепутатите отчитат и факта, че преминаването към по-устойчиво и екологично земеделие и по-високите стандарти могат да поставят европейските производители в неравностойно положение в сравнение с производителите по целия свят. Не трябва да бъдем наивни. Амбициозните цели, които Европейския съюз и поставя с тази стратегия, в които ние абсолютно вярваме, могат да направят нашите ферми по-малко конкурентно способни в сравнение с фермите по света, защото нашите екологични, здравни и социални стандарти са много по-високи в сравнение с селскостопанска продукция, която внасяме в Европейския съюз. Идеята на новата стратегия е качествените храни да бъдат и на достъпни цени, за да се гарантира достъп до тях дори и за социално слабите хора. Според евродепутатите, сред най-бедните консумацията на нездравословна храна е най-голяма. Трябва да спрем да смятаме, че предоставянето на евтина храна на бедни семейства е разрешение на проблемите им. Хората, които живеят в бедност, най-тежко са засегнати от проблеми, свързани с наднормено тегло и заболявания, свързани с нездравословно хранене. Друга основна цел на новата стратегия е до 2030 година да се намали значително разхищението на храна и да се редуцират хранителните отпадъци. Брюксел смята да засили и борбата с измамите и да контролира по-стриктно вноса в Европейския съюз. След 3 месеца Ротърдам ще е домакин на финала на Евровизия. Заради пандемията песенният конкурс ще се проведе в формат, който позволява спазване на мерките срещу разпространение на коронавируса, но същевременно запазва блясъка на събитието. Евровизия събра близо 200 милиона зрители пред екраните през 2019 година при последното си издание преди пандемията. БНТ ще излъчи на живо трите големи вечери, двата полуфинала и финала на Евровизия през месец май. Ще се видим до година в Нидерландия. Така преди 2 години в Тел-Авив започна мечтата на нидерландците за домакинство на песенния конкурс на Евровизия с победата на Дънкан Лоренс. Но COVID-19 промени плановете и организаторите бяха принудени да отменят конкурса през 2020. Сега обаче обещават подобаващо завръщане на Евровизия в Ротърдам. Разбира се, доколкото позволяват ограниченията заради коронавируса. За нас най-важни са безопасността, здравето и сигурността на всички участници, от екипите до артистите. Това е водещия ни приоритет. Ето защо следим отблизо развитието на ситуацията и подготвяме 3 сценария за провеждане на събитието. Сценариите съчетават различни варианти за участие на живо на артистите с записи на изпълнения. А решението как точно ще изглежда Евровизия в Ротърдам предстои да се вземе в зависимост от обстоятелствата. Надяваме се, че ще имаме възможност да се видим в Ротърдам през май и ще направим всичко по силите си през следващите седмици, за да може това да се случи. Междувременно Франция стана третата страна, която обяви своята песен за финала тази година. Избраничката е 27-годишната Барбара Прави, в чието вени тече сръбска-иранска кръв с песента си «Вуаля». Тя се състезаваше с още 11 изпълнители, а изборът беше резултат от вот на телевизионните зрители и на жури. Представител на България в Ротърдам ще бъде талантливата певица Виктория, която подготвя своята песен. Двата полуфинала и финала ще са съответно на 18, 20 и 22 май. Остана да ви пожелая спокойна вечер. Останете с България в 60 минути и не очаквайте утре. Довиждане!